Нова схема за измама. Голи снимки като залог за кредит. Измамници използват името на Жени Калканджиева, за да получат снимки, които след това публикуват в порно сайтове. Жертвите са хора, търсещи бързи кредити. Мария Йотова ни среща с пострадала от измамата жена. Изпаднах в сериозно финансово затруднение, тъй като банка ми отказа заем. Потърсих по интернет някакъв вид лихвари или институция, от която да мога да получа пари. Свързах се с човек, който използваше имейл адрес с името на Евгения Калканджиева. Представи ми се, че е Емилия Петрова, нейна сътрудничка. Съответно ми бяха обещани парите. Единственото нещо, което ми поставиха като условие, без документи, беше да имат мои голи снимки, с които да могат да докажат, т.е. аз да им докажа, че ще си върна парите. Аз не съм имала такова съмнение и не си помислих каквото и да е друго, освен наистина да ги заползват като застраховка. Аз им изпратих снимките, почнах да ми искат да настояват за да им изпращам клипчета, на които правя секс. Отказах. Те казаха, че няма как да ми дадат в такъв случай парите. Аз попитах какво ще стане с снимките. Казаха, че ще бъдат унищожени, на тях не им трябват. И всичко приключи там допреди няколко месеца, когато започнаха да ми пишат им мъже в социалната мрежа. Преди 2-3 седмици един мъж се осмели да ми каже, че имам порно снимки в известен порно сайт. Каза, защо се надуваш, нали, след като си ги публикувала. Те са публикувани с имената ми и снимките. Впоследствие разбрах, че са теглени снимки мои от социалната мрежа, на които съм полуоблечена или по-бански. Кой е най-големият ти страх сега? Да не стигнат до мои познати и близки, защото това ще рухне живота ми. Цялата история тази неделя в Комбина.